наказаният наш Геннади! Ихтиман за најакиот! Ајде! Габриел Петров Продакшн! Чувам за Геннади да говорите, биле тарикат, но забравиете. Се е постигнал, сам се издигнал, до живот му завиждате. Диана е до него винаги, децата му се умни и добри. Струд си покажа, на всички доказа, че пари отиват при пари. Той си обича живота, добре се чувства всеки ден. От Ихтиман Геннади поздрав има днес от мен. Пари си има, коли си има, кара всеки ден. Диана до него стои и най-красивите деца. Чувам за Геннади да говорите, биле тарикат, но забравяте, че е постигнал, сам се издигнал, до живот му завиждате. Диана е до него винаги, децата му се умни и добри. Струд си покажа, на всички доказа, че пари отиват при пари. Той си обича живота, добре се чувства всеки ден. От Ихтиман Геннади поздрав има днес от мен. Пари си има, коли си има, кара всеки ден. Диана до него стои и най-красивите деца.